моето YouTube, аз съм от Boy и днес снимам клип за кандидатура за Кибикраф. Първо на 12 години съм, от град София съм. Казвам се Джорджо. И така, нека да ви покажа моята постройка. Тук съм наредил, че честове печки. На горния етаж съм ги наредил така. Честове крафтинг. Направих като пирамидка. Ето и един асансьор съм направил. Няколко 4 асансьора. Легла. Правиха много дълго време, ама се постарах да е хубаво. Отвънка е, според мен е яка. И така. И това беше моята кандидатура за Кибик Крафт. Да добре превод и аз бях Outboy и чао!